кога, да речеме, еден Костадин Костадинов ке ви дојде во вашата земја и ке ви каже Македонија е втора бугарска држава, а до него се наоѓа бугарскиот министер за култура, кој што вели дека дошле за да градат мостови низ културата со двете земји, а при тоа не го опоменува својот земјак, тогаш, како да не ви се наметне впечатокот дека Костадинов е всушност неформалниот портпарол на официјална Софија во незината стратегија за национализам, па дури и империализам? Аз тук отново ще бъда по-радикален от вас и ще кажа, че човек няма право дори на картата над кревата си да чертае небивалици. Тоест аз дори и на картата, която се намира в моя дом, нямам право да захвана част от територията на Германия, част от територията на Франция и да кажа, за мене това е Велика България. Защото рано или късно тази моя частност, тази моя идея, която е само вкъщи, ще излезе и навън. И тя ще се хареса на някого. И тук, освен академичните стандарти, които са, разбира се, кондицио сине ква нон, ние имаме и чувството за приличие. Тоест, както аз не мога да оградя спалнята на комшията и да кажа тази стая от днес нататък е част от моя апартамент, така нямам право да заградя и част от територията на комшията в съзнанието си и да кажа тази територия трябва да бъде българска. Има чувство на приличие. Това чувство на приличие означава, че държавните граници, такива каквито са в момента, са непроменими. Ние искаме не България да стане цяла Европа, а тази България, която в момента обитаваме, да бъде добре подредена, да бъде институционално структурирана така, че правото и справедливостта да надделяват, а не да бъдем сочени като пример за корупция, да речем.